Цар Соломон. Един от най-великите царе на Израил бил цар Соломон. Когато се възкачил на трона, той бил млад мъж и разбирал, че без Бог няма да бъде добър цар. Затова помолил Бог да му даде мъдрост и разум, за да може справедливо да управлява многобройния си народ. Бог го дарил наистина с мъдро и разумно сърце, така че Соломон станал ненадминат с мъдростта си. Той е изрекал много мъдри мисли, които са записани в Библията. Толкова станал известен за своето време, че започнали да го посещават царе и хора от различни царства, за да се посъветват с него и да послушат неговата мъдрост. Бог много харесал това, че новият цар не поискал само за себе си разни неща, като дълъг живот, богатство или смъртта на враговете си. Затова, освен духовното богатство, той му дал и материално богатство, което било ненадминато за тогавашните времена. Много коне, слуги, злато и сребро.